Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Мирослав Ценов. Днес наши гости са Кристиян. Кажи Крисо. О, да, виж как се би бисквитите. И Део. Виж, Много черешки има, дами и господа. много череши. Днеска ще берем череши, не ме чигай. Ти са вишни, ме викаш си след хубаво. Не. Вау, колко. О, на черна. Абе, там има една черничка. Може да не виждате. Аз на камерата също не виждам. Има много червени. И пак... О, и там е една ниска. Ама има много пчели според мен. Бързичко, дами и господа. Ей така, като професионалист. Вземаме я, дами и господа. Взехме я. Черешката на тортата. Черешката. Хора, вижте бе. Черешката на тортата. Черешката на тортата. Съпълнаме. Още черни. Колко черни има. Тук пази имаше много сливи. Ама сега ние не виждам така. Ама Крис, преди черешите тук не бяха ли по-малко сега? На сега според и повече. Уе. Да. Мога кутия. Охло. Бахло. Чакай, че може и да е кост. Голохло. Да. Може да не е голохло. Голите охлюви им се вика също пужек. Сливка. Сливи навсякъде. Сливи. Слънцето блести в камерата. Сега е... Хора, колко е часа е? Някъде към 12:20 и нещо. Уау, дами и господа! Просто вижте за какво става. Вижте за какво става въпрос. Вижте колко череши, може да не виждате, знам. Просто от моите очи нямате с идея колко много череши. Ще снимам от сянката, дами и господа. Просто много череши. О, не, майка. Вижте колко череши. Просто рая на череши. Тъй ли? Аз повече обичам черешки. Али ти много не да се череши. Защо не умнитам? На твоите сили череши баха. Да, дами и господа, ще ви се обадим, като стигнем, нали, до дървото. Но скоро. Така, дами и господа, стана малко объркване и няма да ходи на другото дърво сега. Баба ми цонка от Каспичан и толкова добра е тя, но то смия етаж и даже няма белек. Баба ми от Каспичан, толкова добра е. О, дами и господа, полицията. О, малко котинци, дами. Чаячи, духове. Ой, тук хора също има много череши. Тук горе има. О, там на ниско черни. Някой може да скочи да я фърне на този склон. Дай. Крис, тук си ти, брат. Ето, дами и господа. Вземай, бе. Айде, бе, Крис. Айде. Ти да вземи. Айде се да ти подявам. Ей, Крис. Крис.
Черен череши. Да, като слагаш 3 за аз трима там. Надявам се да ви хареса. Да, една бе. Ще я ги пусна. Една бе. Ай, дами и господа, я ще. Я ще средя пръст. Еге, я. Шоп! Ще направим пак. Дами и господа, я ще си еди като гледате нашия клип. Я ще. Хареса ли ти бюро? Кое? Хареса. Аз също съм сдъвкал. Като ме Ще хареса. човек подава жалба. Сдъвка е. Ще хареса. Нали? Папа ми цълка, Ау. Момчета! Знаеш ли колко бързо са минали 5 минути? Възпоменание. Папа ми цълка, толкова далече. Духове. Такива послания не плашат. Ай, дами и господа, искате ли да играем как минути се въртя с вас? Ай, ще играем как минути се въртя с вас. Камък минути се въртя, кои покатени кия. Едно, две, три. Камък минути се въртя, кои покатени кия. Едно, две, три. Бия ви, камък минути се въртя, кои покатени кия. Бия ви пак. Едно, на две. Така не иска колата. Това е гей. Не го слушай. Това се чу слабо. Той е гей. Пастички. Ну пак си. Минали са 7 минути, имаме право на още 1 минута 50 секунди да снимаме. Аз ще приготвя да имам пак салат. Скоро дами и господа, после ще ви се обадим. Ай, чао! До нови срещи, до нова година. Чао! Чао. Ами видях, че утре. Ако е харесал, дайте лайкчето, абонирайте си, дайте положително за този клип. Благодаря, че бяхте с мен. Коментирайте и до скоро. Чао, човек.